Как ме изненада мой колега. Спрял съм тук да правя 45 минути и ще ви разкажа тази история. Тъй като в предишното видео ви разказах история, в която исках да дам пример на това как ние хората трябва да си помагаме. Без значение дали сме шофьори, дали сме доктори, дали сме научни изследователи. Преди около месец и половина някъде, една вечер, докато карах, тъй като аз карам основно вечер, около 2 часа през нощта ми се обажда шефа ми. Един мой колега е спукал гума и ме пита дали мога да му ударя едно рамо, да му помогна да смени гумата. Казах му, че няма никакъв проблем. Отидох, първото впечатление, което ми направи, е, че колегата стоеше и ме чакаше. Той нито беше приготвил инструменти да извади. Той си стоеше вътре в кабината и просто ме чакаше аз да дойда. Както и да е. Извади той инструменти. Взех сега с маткапа, започнах да развивам гайките. Нали? До тук нищо не е нормално, нали? Всичко окей. Развих гайките. Общо взето нещо, което ми направи впечатление, е, че той не си даваше особено много зор, да не кажа, че се чудише как да се скатае. Да кажем, че и това не е проблем, нали? Може да има проблеми, може нещо да не му е било наред и така. Сменихме гумата, сложихме резервната, завихме гайките, прибрахме гумата, която беше продупчена на ремаркето. И цялото упражнение горе-долу около 40 минути. Даже не можах да направя 45 минути на тахографа. Времето беше гадно такова, едно лигаво рамеше. Не беше много приятно. Плюс това 2 часа нощеска, нали, не е най-приятното време човек да сменя гуми. Макар че за това упражнение няма нормално време. Но както и да е. Сменихме гумата, всичко точно, изпратих го, пожил позрал, той нагоре за Англия и аз нагоре за Англия. И след 2 дни отивам аз да разтоварам на един адрес, влизам вътре във фирмата и го виждам него. Виждам неговия камион. Отивам при него и му казвам: здрасти, колега, как си? Той е румънец. Вярвате ли или не, той дори не ме отрази. Дори не ме поздрави. Дори не каза здрасти. Запали си камиона и мина покрай мене. Работим в една и съща фирма. И само преди 2 дни аз съм му сменял гумата на този човек на пътя. И в този момент първоначалната ми реакция беше някаква гневна такава, от гледна точка на това, че ти си помогнал на този човек, нали, може и да не му помогнеш, но ти си го направил заради себе си, ти не си го направил заради него. В следващия момент той дори не те вижда, че ти съществуваш, което е абсолютно демонстрация на неуважение. Извода какъв е? Защо ви разказвам тази история? Защото всеки сам избира какъв да бъде и това, което всеки прави, го прави на себе си. Той не го направи на мен, не го направи на някой друг. Без значение какво правите, рано или късно, един ден всичко се връща. Абсолютно всичко. Доброто се връща, колкото и много хора да не вярват. Аз имам теория за това нещо и вярвам, че това е така. Доброто всъщност, което прави човек, това е енергия. Енергия, която ти генерираш, която ти акумулираш. В един момент тази енергия ти се връща под някаква форма. Когато най-малко предполагаш, ако щеш